Да, преди да почнем. Почнахме вече. То на Фейсбук те са свикнали да е импро. Ето ти кабела да го включиш в телефона, за да не ми свърши батерията. Мисля, че това е кабел. Да. Ще си го придърпам. Работи. Благодаря ви, че сте тук в този проливен дъжд. Наистина оценявам усилията. Аз съм Силвия Типова, председател на местната организация на България и по наша покана Николай Стайков е тук тази вечер с нас. Най-напред ще ви представя, след което ще има малка част, в която ще покрием 2-3 въпроса, които мисля, че представляват интерес за всички ни, след което ще отворя за вашите въпроси, нещата, които са ви интересни и това, което вие искате да знаете от неговата журналистическа и друга дейност. Мислех как да го представя и мисля, че ще започна, няма да започна с представянето му за това, че е бил журналист Капитал, за това, че е основател на антикорупционния фонд. Съосновател на антикорупционния фонд, но нещо, което за мен е останало най-дълго с мене, това е начинът, по който ние се запознахме, който беше при основаването на протестна мрежа 2013 година. Аз тогава съвсем случайно бях в България, по принцип живея в Брюксел, и получих телефонно обаждане от Ники, който тогава не познавах. И той ме попита, искаш ли да участваш в лице с Цветан Каризова? Цветан Каризова. И аз казах, окей, просто защото по принцип не отказвам. И казах му, че имам само една молба и това е да ме подготви какво точно да кажа. Тогава всъщност темата беше гласуването за българи в чужбина. Аз като човек, който живее в чужбина, много отдавна имах какво да кажа по темата, не беше съвсем случайна поканата. И Ники беше изключително щедър. Срещахме се в читалището и седнахме на едно диванче и той часове наред ми разказваше какво бих могла да кажа, какви са най-големите проблеми, какви са решенията. И общо взето, благодарение на него, бях готова да отида в лице с Цветанка Ризова. Извинявам се на госпожа Цветанка Ризова, че бърках името. Така че това е Ники. Енциклопедия на българския преход, изключително щедър съзнанията, човек, който е готов да изслуша абсолютно всеки, да му помогне по всякакъв начин, който може и дори бих казал прекалено щедър с времето си, за което му благодаря. Сега аз бих искала да започнем с нещо, с което той се е занимавал в миналото, с някое разследване, което би искал да сподели с нас. Ще оставя той да избере дали да ни говори за КТБ, дали да ни говори за 8-те чучета, дали да ни говори за Apartment Gate. Нещо, което не сме чували за сега, нещо, което не знаем. Ами, да кажа първо на чист български език, мерси за поканата. И наистина се радвам, че мога да видя съмишленици и хора, с които сме работили и сме се запознавали дистанционно. А сега да се видим на живо. Има две теми, по които мисля, че мога да бъда интересен. И това, едната е, разбира се, борбата с корупцията. Има много казуси, които започнахме вече тук, докато чакахме да обсъждаме. Другото, което е по-малко известно, е, че от миналата година, края на миналата година, съм в една международна изследователска група, която е свързана с прилагането на санкциите спрямо Русия. И като такъв имах много възможности да се запозная да изследваме много казуси и да извадим определени изводи за това как работят международните санкции. Ако някой случайно има интерес към тази малко специализирана външна тема на България, да заповяда. Мисля, че има интересни неща, които се споделят и там. Благодаря наистина за това представяне. Сега една забележка имам обаче. Оказва се, че в началото, като направихме фундация Антикорупционен фонд, това беше края на 2016, началото на 2017 година,
Ние наистина си мислехме, че може да помогнем на много хора. Това, което си нямахме изобщо идея тогава, беше, че нали, каква опашка от хора ще имаме пред вратата. И то поради една основна причина – ниско доверие към институциите, изключително ниско доверие към българските институции. И това го виждахме ежедневно. Накрая, за да спрем по някакъв начин да започнем да контролираме процеса, започнахме да промотираме една онлайн форма за контакт, защото иначе беше една опашка от хора, които се застъпваха един с друг. Един съди до квалификация и смята, че има корупция, щом отсъда медика си. Друг нали, съд не е доволен от определено съдебно решение срещу съседа и също мисля, че има корупция в съдебната система. Много често има, много често е нещо друго. И в това отношение не мога да кажа, че сме успели да помогнем на толкова много хора, колкото сме искали. Но това, което мисля, че сме помогнали за тези години е да се вземем сериозно с няколко казуса, които осветяват добре корупцията, най-вече по върховете на съдебната система. И ти спомена няколко от казусите, в един от тях не само на съдебната система. Така че организацията, която тогава направихме, имаше, докато промотирахме идеята и търсихме финансиране, казахме точно именно случая с КТБ. И тогава един от нашите питчове, докато търсихме финансиране и презентирахме идеята, беше следващия път, когато стане проблем като КТБ, тогава ще бъде наша вина. Ако не сме провокирали системата, съдебната система да разследва. Защото това, което се оказа, че липсва като елемент, е връзката, счупената връзка между разследващата журналистика и съдебната система, прокуратурата най-вече, но не само. Появяват се много сериозни разследвания, журналистически, нали, примерите са много и не виждаме никаква реакция в съдебната система. В същото време виждаме дребни казуси, по които се задейства много експедитивно, както казваше в 8-те джуджета, един е засегнат вълшебното килимче. Нали? Един казус отива на вълшебното килимче и се задейства буквално за едно денонощие. Така че нашата организация имаше за цел именно да поправи по чисто механичен начин счупената връзка между сериозната разследваща журналистика и най-малкото по чисто формален път да задейства определени институциите, да ги извади от така заспалото им състояние. Тук изключително важен беше опита от 2014 година, февруари, когато група журналисти, активисти, юристи провокирахме разследването за КТБ пред прокуратурата с единствената сила, която имаме като граждани, и тя е силата на публичността. Просто извикахме големите телевизии, всички медии, пратихме едно съобщение и пред прокуратурата по най-публичния начин, общо 13 души, внесохме въпросния сигнал, по който започна разследването за КТБ, или поне така ни беше съобщено от тогавашния главен прокурор. Много от имената, които бяха в списъка на тези 13 души, които задействахме, вие познавате добре. Познавате Антонета Цонева, познавате Христо Иванов, познавате още Георги Илиев, Иво Бошков и изобщо така едни добре познати лица, които, за съжаление, видяхме на практика първия опит как се мами обществото с едно такова изключително важно дело. Сега ще ви кажа нещо, което не сме го публикували. Изчакваме така
направим малко цялостен анализ. Като чакахме, пък излизат други неща, но рано или късно ще му дойде времето. Когато излезе до съдебното производство, когато беше внесено обвинението по КТБ в съда, ние видяхме на практика как се манипулира едно разследване и се оказа, че след това има много такива случаи, как в прокуратурата може да се манипулира едно такова разследване. Ние подаваме сигнал по най-публичния начин. Милен Цветков веднага, светла му памет, веднага ни вика в Нова телевизия. Ние сме в новините, журналистите започват да питат главния прокурор какво става с това. Той казва, разпределил съм го, няма страшно, работи се спокойно, имайте доверие на институциите. 3 години по-късно отваряме досъдебното производство и се оказва, че нашия сигнал не е там прав. Нашия сигнал е добавен в една втора папка за информация на разследващия прокурор, т.е. наблюдаващия прокурор. Първото дело, на практика делото е било започнато по сигнал на един човек от Овча купел, забравих му улицата, от една страница и половина. И всъщност 1 месец по-късно някой внася в прокуратурата един сигнал, който автоматично е бил разпределен на прокурор, автоматично отива след това избори на следователи и ние не знаем в колко е бил подаден сутринта, но в 12 часа 01 минута има един протокол, който се разпечатва от така нареченото случайно разпределение и там с подписа на небезизвестния Петро Петров Еврото са били избрани следователи. Значи целият този процес, който отнема месеци, всъщност там е станал за 2-3 часа, не повече. След това се оказа, че може да напишем от това, което виждаме, може да напишем една такава дебела книга наръчник как се манипулират в съдебната система такива разследвания. Всъщност се оказа, че господин Гешев е бил абсолютно прав, че не е имало Делян Пеевски или разни други известни имена, защото в сигнала, който му е бил разпределен, всъщност въпросните имена ги няма. Там е един сигнал, изключително удобен, от една страница и половина, по който е започнато. Така че това е малко от предисторията на създаването на антикорупционен фонд. Отне доста време, докато озреят донори, докато се намери екип, но накрая успяхме да направим такава организация. И мисля, че оттам нататък, щом е стигнало до вас нещо, значи сме успели нещо да свършим. Със сигурност има и много неща, заради които не сме успели. Така че май обясних един казус. Започнах така, но ако искате, ако имате интерес към нещо друго специално, винаги тук съм на разположение. Аз бих искала следващия въпрос. Всъщност е за Apartment Gate, защото знам, че там не беше сам. Мисля, че беше добър пример за това как няколко журналистически издания могат да работят заедно и да доведе до пръхот от оставки. Не съм много сигурна дали вие бяхте причината, но така изглеждаш отстрани. Много ми е интересно отвътре как изглеждаше. На първо място, на мен ми е изключително любим като казус, защото той показва колко силни могат да бъдат българските медии, ако работят заедно. Много просто. Онлайн медии, разследващи медии, ние като неправителствена организация, Свободна Европа като току-що създадена организация с авторитет. Големите телевизии направиха нещо като такова антикорупционно шоу с едни дронове, обикаляха покрай имотите, снимаха ги. Беше изключително интересно. Ние имахме тогава един навик или традиция, като има оставка и имаме една софийска баница до нас и си купувахме една такава голяма баница, 1 килограм, и закусвахме с нея. И накрая спряхме, защото почнахме да всички. Имаше над 10 оставки, сигурно. И наистина ми е любим казус. За съжаление, отново нещата като стигнаха до институциите, мисля, че беше покрито абсолютно всичко и така
така и не разбрахме как апартаментите по 600 евро на квадратен метър се оказаха законни. Но отново да кажа, на мен това ми е любим казус. Започнахме го заедно с Свободна Европа. Като нова организация те искаха така да се докажат, работихме заедно. И тогава се появиха едни конспиративни теории. Шефове на факултети по национална сигурност обясняха по телевизията, че това са чужди служби. И ние стоиме и се споглеждаме в офиса, пък нали всичко идва. Аз и Полина Паунова в едно кафе на Витошка, пушим цигари и сме се отворили компютрите и гледаме имотния регистър. Нали, оттам дойде. Това, което мога да ви разкажа интересно от кухнята, беше, че тогава ме помолиха да отидем и да направим едно пробно взимане на документи. Юристите знаят това нещо как става в имотния регистър. Тогава нямаше електронно вадене на копия на оригиналните нотариални актове, трябваше да се ходи на място. Сега вече няма нужда. И ние отидохме с нея и направихме едно такова пробно вадене на документи и буквално се чудихме кой да бъде от всички от политиците, които са си купували, но ние не знаем цената. Ние виждаме, но в електронния регистър виждаме само имената, но не знаем цената. И решихме това да бъде действащия тогава министър на правосъдието. Бившият председател на парламента и кандидат за президент Цецка Цачева. И ние вече бяхме проверили имотната декларация, т.е. извинявам се, да, имуществената декларация, където беше ясно, че тя има 280 хиляди лева декларирани спестявания. В момента, в който ни извадиха документа, ние бяхме гладни и аз така го разгънах го на две просто, сложих си го в чантата и отидохме за да хапнем супа и какво имаше там наоколо. Изобщо не му обърнахме никакво внимание. Приключихме си работата, видяхме, то беше малко обучителен момент имаше в цялото нещо, при което се прибирам аз в офиса, отварям въпрос между мен и гледам, че нещо не е в ред. И като направихме сметката, стана ясно, че всъщност е на 20% от истинската цена. Това е малко любопитна история от кухнята. Добре. Това е за миналото. Това е за миналото, да. 2019 година си е вече близко минало. Какво става сега? Какво се занимаваш? Какво правиш? Ние продължаваме с две основни направления. Едното е мониторинг. Най-вероятно знаете, че нашата организация следи систематично разследванията за корупция по високите етажи на властта. Това се прави от 2019 година, веднъж годишно. Това е много сериозен труд на колегите юристи, тъй като няма единен регистър, събира се информацията казус по казус. Целта на този аналитичен инструмент, въпросния мониторингов доклад, е да постави, да попречи на обичайното правило, по което работи съдебната система. Дигаме огромен шум по някакъв казус, независимо дали е да се повдигне разследване, да се изведе действащ министър, едва ли не с белезниците, да се натовари на камионетката. Видяхме и такъв случай. И след това всичко затихва. Оказа се още на първото издаване на този мониторингов доклад, че самите журналисти, които са работили по определени казуси, не знаят какво става с тях. Оказа се, че ние произвеждаме новини за самите журналисти, като ги информираме за това какво се е случило с техния казус от преди 2, 3 или 5 години. Така че оказа се изключително полезен инструмент за граждански контрол върху съдебната система и не случайно един от най-цитираните в докладите за върховенство на закона на Европейската комисия. Продължаваме с разследвания. Имаме особен интерес към разследвания. Ние имаме много скромен екип от към
от към разследващи журналисти, видео, в общи линии виждате половината от него в момента пред вас. Но особен интерес са ни, ако има казуси, като 8-те джуджета, който наистина отива към най-високите етажи на съдебната система. И не само, интересни са ни други, които са свързани, където видим възможност за гражданско действие да побутнем в така заспалите институции. Един такъв пример, за който се сещам в момента, беше преди време, когато имаше 18 обвинения срещу Васил Божков за абсолютно всичко друго, но не и за корупция. Ако помните, в списъка с обвиненията срещу Васил Божков имаше всичко друго, но не и корупция, за която той направи само признание. Тогава ние, беше момента да пратим едно писмо открито и да кажем, да напомним на институциите, защото, вижте, моят извод от моето общуване с институциите е много прост в тези години. Най-големият кошмар на чиновника е, ако трябва да си положи подписа и да сложи един печат. Защото това означава най-комфортното състояние на чиновника е да се направи, че нищо не е станало. Че това не се е случило, че няма такава публикация, че няма такова разследване. Веднъж някой беше питал главния прокурор, защо няма действие по... или беше за КТБ или за нещо друго. Той каза, аз откъде да знам кое е истинско и кое не е. Те там олигарците се бият в медиите и се замерят с някакви разследвания. Казва, аз откъде да знам кое е истинско и кое не е. И това е изключително удобно обяснение. Това е изключително удобно извинение да не се предприемат никакви действия. Отново по КТБ, между 2013 разследването на Николай Стоянов от Капитал и 2014, когато започна разследването, което ние си мислихме, че е по нашия сигнал, но всъщност е било по начина, по който ви казах, мина една година, в която нищо не се случи на практика. Абсолютно нищо не се случи. Не знам, отговорих ли? Да. Ако искате да продължаваме напред, защото аз мога да говоря по много казуси. Аз ще да кажа, че на мен е много по-интересно да коментираш текущата ситуация. Да. Продължаваме с мониторинговите доклади. Разследвания, които сме започнали. Една част от нашия подход е, като се захванем с един казус, да не го изоставяме. Тоест, след това да провокираме институционално действие. Така направихме с 8-те джуджета. Това е единствения казус, който има след двете каки, припомнете ми, 2015 година ли бяха казуса с двете каки. Това е, мисля, че втория такъв казус, който е имал изслушване в формата на заседание на ВСС. Така че моят колега Янкулов беше поканен да направи презентация на казуса, всичките неща, които той като бивш градски прокурор е намерил като потенциални законни нарушения и след това се оказа, че дори бяха намерили много от тях. Оказа се, че има доклад и така. Тоест, ние продължаваме да си разследваме казусите, имаме и нови, може би не толкова значими и не толкова, но те са симптоматични, винаги симптоматични по нещо. Сега, много интересно наблюдение, което виждам, нали, при нас постоянно идват хора, които всеки иска да говори нещо, ние си ги филтрираме. Най-вече по критерии дали имаме сериозни основания да го направим, дали имаме светата троица на доказателствата, свидетели, записи, документи. Нали, един човек каза, че един човек е казал, нали, не работи, не звучи сериозно и ние много внимаваме за какво си поставяме името.
Но това, което наблюдавам в момента е много сериозен отлив на хора, които искат да говорят и да разкриват неща най-вече около съдебната система. Тоест, онзи ентусиазъм и оптимизъм от 2000-та и 2021 година, когато отиваш на площада и някой идва и започва да ти говори. Дори нямаше нужда да отивам на площада, аз така иначе минавах покрай площада, това е точно между офиса и моя дом. И там буквално ме спираха хора, които искаха да разказват нещо. В момента комбинацията от ново статукво в съдебната система и политическа сглобка на практика води до отлив на хора, които искат да говорят. И имаме няколко такива случаи на хора, които се отказаха с много интересни данни, факти, записи, отново от Светата Троица, доказателства, на свидетели, записи, документи. Имаме някои случаи, за които много горчиво съжалявам, но не можем да си ги измислим. Те идват, дават ви доказателствата и в някакъв момент си оттеглят. И имат определено желание, но след това нещо се случва и в един момент спират да си вдигат телефона. Вие всъщност какво правите, когато събирате доказателства, просто информирате прокуратурата? Това е единствения начин на действие. Ами, вижте сега, аз не мога без съгласието на хората от срещата. Ако можеше всичко, което е стигнало до нас, да го запращаме към прокуратурата, но някакси не работи така. Трябва да има първо трябва да има някаква нормална професионална коректност. Ние не можем да задължим никой да говори. От друга страна, ако някой е споделил информацията само за наше мнение, без да иска да си застане силето, пак не става. Тоест в момента има, буквално мога да кажа, отлив на хора. Тоест оптимизма от 2020-2021 година се изпари някъде и го няма. Добре, може ли да поговорим за политика тогава? Може да говорим за политика. Мен ме интересува до толкова, доколкото става дума за борба с корупцията. Струва ми се добро да говорим за политика, ако не е интересно и ако ти не искаш да говориш. Нямам проблем да говоря за политика, тъй като точно в ръцете на политиката е това, от което нас ни вълнува най-много и това е борбата с последните корупцията. 2 години. Защото на практика последните 2 години сме имали някакво влияние. Аз знам, че ти винаги имаш интересни анализи. 2021 година беше много важна година, тъй като тогава за първи път дойдоха новите сили, помесени малко и с по-стари сили. Но промяната беше знамето, метлата, на която те бяха яхнали, за да дойдат на власт, четвъртната коалиция говоря. Тогава беше изключително интересен момент. Имах много по-големи очаквания. В момента смятам, че неработещата прокуратура е била само едно от извиненията, и то много удобно извинение, да не се правят разследвания с други инструменти, които са били налични. Какви са други инструменти? Много прост пример. Един от най-така пренебрегваните антикорупционни органи се нарича НАП. Агенцията за приходите, която има пълна информация, може да има пълен достъп до всякаква финансова информация. Освен това, направих си преди време труда, и то именно заради разочарованието ми от липсата на дейност, адекватна дейност от НАП. Оказа се, че НАП има спогодби за избягване на двойно данъчно облагане, в които има изрични клаузи за обмяна на информация с над 100 отделни държави в цял свят. И тя работи доста добре. Тоест, ако искате от Дубайската прокуратура да ви изпрати Васил Божков, е едно, обаче ако данъчните поискат информация за лице, което по някакъв начин е в Дубай, обикновено работи.
И това е един пренебрегван орган, Националната агенция за приходите, а пък вече, както споменахте вие, ако те видят много странни движения, те са длъжни да информират прокуратурата, нали така? За съжаление видяхме обратното. Лица санкционирани по Магнитски с много набързо прекратени разследвания. При положение, че НАП има изключително големи правомощия, за мен това е изключително странно и не знам дали става дума за въпрос на компетентност или на някакви други ограничения, да ги наречем. Друг един такъв подценяван орган е Министерството на вътрешните работи и абсолютно всички служби около него. Те са си част от изпълнителната власт. ГДБОП, други специализирани служби и да не забравяме ДАНС. ДАНС има много особени отношения с там е финансовото разузнаване. Премиера на практика може да иска по всяко време информация от ДАНС, включително и от финансовото разузнаване. Финансовото разузнаване има достъп до абсолютно всякаква информация. Един такъв пример, за да не съм голословен, току-що ви дадох с лицата Магнитски и проверките им в НАП. Едно от първите неща, които бяха оповестени още по времето на служебното правителство, беше за големите милиардни заеми към политически свързани лица от Българската банка за развитие. Никакво развитие не получи това по никакъв начин. Аз съм икономист, работил съм като икономически журналист, мога да вляза в системата на НАП и точно за 5 минути по едни определени справки, които се дават всеки месец или на всеки 3 месеца, аз мога да ви кажа, нали, тези, които са получили парите, на кого са издали фактура и следващите и така да бъдат последени парите. Това не беше направено и темата потъна, включително ръководството на принципала на въпросната последна българска държавна банка на практика млъкна. Единственото нещо, което чух от министъра на промяната, който е принципал на БДР, беше за някакви кредити за розопроизводители. Нали? Тоест този милиард някъде изчезна. Как са отишли в разни политически свързани лица, на практика никога до сега поне не сме разбрали. Отново да кажа, прекалено големи са нещата, за да ги оставим само на неопитност или на некомпетентност. И можеше много повече да бъде свършено и може би в момента нямаше да изглежда такъв начин българското политическо пространство с лицата по Магнитски, вместо да бъдат обект на разследване, да се появяват в българските новини всяка вечер, да ги следите. Знаете за какво става дума. Това може да му кажем името Дилян Пеевски. Дилян Пеевски. Да. Не сме в коалиция с него и можем да си позволим. Много се надявам въпросната сглобка да доведе до някакъв резултат като положителна промяна в съдебната система. За сега аз лично виждам само негативите от това. Много се надявам позитивите да ни чакат там някъде по Коледа, като големи подаръци. Ако няма най-малко една независима институция, която да може която да има свободата и правомощията да разследва, има поредната спъната институция, разделена на квоти между политическите партии. Мисля, че няма да сме се придвижили напред. Моят най-голям кошмар в момента е, че всичко, което са направили последните години, ще бъде зачеркнато. А за новите институции, които са на път да бъдат създадени, някои вече са разделената на две антикорупционна комисия и така нататък, на тях ще им бъде даден един кредит на доверие от 3 до 5 години, може би 7, защото един модел нов като се променя, пък той трябва да между 6 и 9 месеца да си набере персонал, след това да видим, да започнем,
да видим първата година как е, ама тя е нали, пробна, след това да видим втората година, ама хайде да видим резултатите в съда, после като ги внасяме. В общи линии, ако помните, специализираната прокуратура и съд на времето през 2000, припомнете ми, 11-та ли бяха тогава създадени, не помня. В общи линии 10 години минава от създаването на един модел, през неговото тестване, виждането на резултатите, публичната дискусия, законодателната промяна. Ако в момента ни чакат още 10 години, за да видим дали разделената комисия работи или не, имам чувство, че пак ще си говорим тук след 10 години и няма да има много повече оптимизъм в залата. Дано да кажа пак, за да завърша оптимистично, на Коледа да има някакъв подарък да ни чака. Дай Боже, амин! Коледа се случват чудеса, казвам. Добре, ами аз мисля, че можем да приключим с моите въпроси и да оставя вие да си зададете въпросите по нещата, които ви интересуват. Има ли доброволци? Също така, ако все още сме онлайн, Онлайн сме. ако има въпроси, може да или да ги четеш, или... Добре. Ами добре, да. Ми е интересно да попитам за опасността. Тоест, ние говорихме за разследвания, за хора, които искат да стоят с лицето си за някакви резултати, но също така и също преди няколко години имало заплахи към вас, мисля, че и по-често има, но като стане нещо по-сериозно, какво е чувството им, просто как се случват нещата? Вижте, това, което видях, ще ви отговоря и за тези заплахи. Това, което видях обаче, че в България обикновено се работи по 3 други начина, за да се спрат такива организации като нашата. Те са малко по-невинни, няма белези после, няма и заплахи. Значи, работи се последния начин. Първо, чрез добре познатата машина от манипулирани медии се правят целенасочени такива кампании за помаскаряване. Някой беше казал, че това не са сайтове, не са медии, те са машини за разбиване на репутация. Много такива примери има на политици, на граждански активисти, на журналисти. И аз съм бил обект на точно заради КТБ, от която очевидно много хора са имали още бъдещи творчески планове да взимат пари от тях. И такива като мен и останалите, които започнахме, подигнахме темата институционално, очевидно сме попречили на такива планове и срещу нас имаше такава кампания. Аз мога да кажа, че съм си я печелил на всички видове инстанции, дори някакво малко обезщетение получих, финансово говоря. Другия начин по който се атакуват атаки пред донорите. Това е много така префинен начин. Пускат се едни писъмца, правят се едни посещения. Добрата новина е, че ако си построил добре организацията и си поставил добрата основа с много ясни отношения с донорите, това обикновено не работи. Но ние лично видяхме много такива опити ще ви дам един пример. Господин Цветанов от близкото минало много важен политик в Република България, в момента извън парламентарен маргинал. Прекара една седмица в Вашингтон при избухването на апартамент Гейт, ако помните. Сега обикалява човека наляво-надясно и разбрал по горчивия начин, че в щатите институциите не работят като при нас. Не може да се обади някой на Свободна Европа от Конгреса, въпреки че ги финансират. Например, не може да се обади и на нас, тъй като имаме много ясни, точни, професионални, етични отношения с нашите донори, че много им благодарим за помощта, но ние си имаме нашата независимост.
Физическите заплахи са по-скоро изключение, защото никой не иска такива проблеми. Сега тук и изключвам какво написал някой във Фейсбук, или ми пратил съобщение, което аз не съм прочел след 3 месеца, че нещо ще да не се случи, въпреки че много колеги това го бутат, нали, това си е формален повод за сезиране на институция, ако вътре има елемент на заплаха. А иначе това, за което вие споменахте, бяха едни заплахи, които, за съжаление, бяха едни обаждания, които бяха към мен, доста префинени, защото ставаше дума, тогава търсиха, не ме заплашиха директно, търсиха работна агенция на моето име. И търсиха бели ковчези. Знаете за какво са белите ковчези? Това е за малки деца. Като получих, като подадох молбата в полицията, която я праща на прокуратурата, получих отговор, че няма заплаха. Най-големият куриоз, който мога да ви кажа от кухнята, е, че заплахата, че въпросният отказ от образуване на досъдебно, че няма заплаха, беше връчен на полицая, който беше сложен пред нашия офис да ни пази, защото има заплаха. Това беше когато три организации, международни, Комитет за защита на журналистите, International Press Institute и не помня кой беше третия, написаха едно писмо тогава и прокуратурата, тогава видя заплаха прокуратурата и сложи една полиция пред нас и пред офис, което стоя 3 месеца и в общи линии изключително формално беше всичко, но това беше за предчужденците. Пак да кажа, това беше цирк 2 седмици по-късно за предчужденците. Заплахите спряха, отново да кажа, заради колегиална солидарност. Отново, когато медиите са заедно и си помагат, всичко работи по-добре. Заплахите спряха като отрязани с нож, 5 минути след като BTV излъчи един планк с моето скромно лице, нямаше и 1 минута в централните новини. В този момент, като по заповед, веднага спряха въпросните заплахи. Така че ако не беше BTV, не знам до кога щяха да продължават. И така и аз ги знам кои са, но не мога да ги кажа, защото не се прави така. Но аз ги знам кои са, откъде са, всичко знам, но това са от нещата, които знаеш, но нямаш право да казваш публично, защото трябва да предоставиш доказателства, каквито в момента не мога, пък това е публично събитие и го излъчваме така. Да. На кой да дам микрофон? Има въпрос. Аз искам да питам нещо. Понеже стана дума и за санкциите срещу Русия, как действат, няма начин да не сте в течение с скандала, който се върти от 2 дни за тази дерогация за петрола, която е довела до натрупване на 1 милиард евро, ако не се лъжа. Имате ли някакви сигнали по случая? Какво мислите, че стои за всичко това? Виждате ли схемата въобще? Виждам я много отдавна. Сега, това е изключително голям успех на Центъра за изследване на демокрацията, Мартин Владимиров, анализатор. Мисля, че са свършили страхотна работа с международни партньори, за да покажат точно какво се случва наистина. Въпросният скандал не върви от 2 дни. Въпросният скандал върви от така малко повече време, защото някои хора, които не са винаги непременно най-чистите усти по въпроса, започнаха да повдигат определени теми. Най-вече да припомнят какво само преди година е било обещано, а пък не се е случило като приходи към бюджета. Според мен трябва да има много сериозна парламентарна комисия и много неща от приватизацията на Лукойл през 1999 година, ако не се лъжа, всички да бъдат публикувани. И ако има
за мен е задължително да има такава парламентарна комисия, която да започне с данъчните постъпления, да бъдат публикувани данъчните актове, данъчните постановления, какво е станало с тях, дали не са били прекратени и така, защото аз съм виждал такива документи. За съжаление, никакъв отговор не получих после от НАП. Много е важно да се изясни кои са били охранителните фирми, които охраняват данъчните складове на Лукойл. Много е важно да се види какво става с държавния резерв. Всичко, схемите, начина по който се купуват и продават след това количествата в държавния резерв. И тогава опасявам се, че и хората, които сега повдигат въпроса за Лукойл, няма да искат такава парламентарна комисия, която да работи точно по този начин. Защото един малко пренебрегван детайл от изказванията последните седмици беше, че едно от предложенията е данъчните складове на Лукойл да бъдат поети от държавния резерв. Значи, това идва от бившия собственик на охранителната фирма, която е охранявала данъчните складове на Лукойл, и от уволнен за корупция заместник-министър, санкциониран по Магнитски, който отговарял точно за същия държавен резерв. Моят призив е да помним малко повече и да знаем малко повече. И, нали, в момента забравяме това, което министър на финансите е обещал миналата година. За мен трябва да се помни малко по-назад. Ако може да излезе една комисия, такава парламентарна комисия, и да разбие абсолютно всичко. Говоря за фирмата, охранителната фирма на Бойко Борисов и по-едно, и за Делян Пеевски, който беше уволнен за корупция. Не че е закъснял за работа или не се е явил. Той беше през 2009 година, той беше с ресор Държавен резерв, беше уволнен за корупция от тогашния премиер Станишев. И в момента от тях да идват предложения за това Държавния резерв да поемам, и много компетентно мнение, според мен, но аз имам своите резерви. Не казвате нищо за служебното правителство. Служебното правителство? Кое е служебно правителство обаче? Да, едно от всичките, да кажем. Защото... Ясно кой беше, да. колко явяваше всичките служебни правителства. Първото служебно правителство беше точно това, което започна и отвори темата за Българската банка за развитие. Това беше горе-долу сходен екип на това, което след това беше първото правителство на четворната нещастна коалиция, което успя да изкара 7 месеца едва. Така че за мен то беше много по интересно като начало, но за съжаление не видяхме. Иначе за останалите, какво да кажа, те само потвърдиха нуждата от някакъв вид компромис, за да не продължава нататък. До Иван Костов трябва ли да се стигне? Кой? И до Иван Костов трябва ли да се стигне също? Защото все пак по негово време беше продаден Лукойл. Защо не? Ако има основания, да. Но за мен... Известно ли ви дали има основания или не? Вижте, когато продаваха Лукойл, аз като репортер бях отвън в сградата на Аксаков 2, агенцията за приватизация, и помня как висяхме и как мерцедесите на всички министри бяха отвън, защото това е изключително важна ключова сделка за цял сектор. За мен интересното е наистина, ако има нещо, схеми за контрабанда, както при Булгартабак, знаем, че там вървяха схемите много преди това. Ако да, тогава вашия въпрос е напълно основателен. Но интересното е влизането на руския собственик, е най-ключовият момент, и тогава започват всички неща, за които говорим в момента. Данъчните складове, има една тема, която изобщо не е засегната публично за въпросните данъчни складове, че те на практика създават незаконно предимство на Лукойл пред абсолютно всички останали на пазара чрез един тръбопровод, който се нарича продуктопровод, който минава през цялата страна. Не знам дали сте чували. И на практика той обезсмисля цялата конкуренция на пазара.
Защото или купуваш от Лука в София, или изплащаш в Бургас цистерната да си натовари. Или в Скопие, или в Солун, или в някъде другаде. Тоест, конкуренцията на пазара след приватизацията е изключително изкривена. Ако питате мен, трябваше да има много отдавна на КЗК решение по въпроса, че трябва да има такива коригиращи мерки против, но това, което видяхме е всички въпросните схеми. Сега да не припомняме въвеждането на данъчните складове 2011 година, когато аз помня, че имаше аргументи в Народното събрание, как това въвеждането на данъчни складове щяло да увеличи конкуренцията на пазара. 10 години по-късно стана ясно, че няма никаква конкуренция на пазара. Никой не говори за този огромен законодателен провал. А това е провал на една цяла институция, КЗК. Много е дълга темата и според мен трябва да има една цяла парламентарна комисия, която да изкара всичко. Абсолютно всичко. В този контекст един въпрос от Фейсбук. Защо според вас Пеевски и Борисов натискат за незабавна забрана на вноса на руски нефт? Ами в момента има, понеже идва края на годината и най-вероятно ще има конкурс за Евроатлантик на годината. И има според мен голяма конкуренция, дали това да е господин Пеевски, господин Борисов или някой друг. Името на Делян Пеевски излезе покрай проекта Южен поток преди 10 години. Това не беше коментирано по никакъв начин. И за прокуратурата се оказа, че не е интересно. Единствено природения бивш главен прокурор Иван Гешев, който вече стана политик, започна да намеква нещо за Южен поток, но вече беше много късно, всичко беше забравено. Другата номинация за Евроатлантик на годината господин Борисов, само преди няколко години направи скоростно, ударност и лично наблюдаваше с хеликоптер как се строи продължението на Турски поток, който на практика позволи на Русия да заобиколи Украйна. Едно от нещата, които преди няколко месеца извадихме, и то беше благодарение на украински хакери, които хакнаха почтата на главния, да го наречем, пълномощен министър по корупцията на руския президент Путин, Александър Бабаков, за който се говореше много отдавна, неговото име излизаше покрай Южен поток и така нататък. Украинските хакери свършиха страхотна работа, като му хакнаха почтата. Ако сте го пропуснали, вижте го моля на нашия сайт. Оттам става ясно, че веднага след посещението на Бойко Борисов 2018 година в Москва започва ударно изграждане на продължението на Турски поток. Абсолютна имитация на конкурентна процедура на Булгартрансгаз. Имитира се една обществена поръчка, в същото време обещаното си върви. Там има информация за незаконни срещи, защото като има процедура по обществена поръчка, който се занимава, знае, няма абсолютно забранено договарянето на кандидатите. Това е нарушение на закона. И тогава се оказа, че са ставали подобни, имало е серия от такива срещи с цел договаряне, включително и в офиса на Българо-американска кредитна банка, която нямам никакъв страх да го кажа. Госпожа Цветелина Бориславова обеща да не съди, но нещо изостава. Така че има доказателства. Доказателства има. Отново обръщам внимание на КЗК като една доказано политически зависима и неработеща институция. Така че Евроатлантик на годината ще бъде много оспорвано. В момента на пресконференцията на ГЕРБ има украинско знаме отзад. Ако не сте обърнали внимание, има украинско знаме отзад. Моето лично мнение е, че всеки път, когато Бойко Борисов или Делян Пеевски споменат думата евроатлантизъм или
не на производна дума, отказват минимум 1000 души от евроатлантическата идея, защото не е това лицето на евроатлантизма, което хората искат да видят. Лично мнение. Лично мнение. Кое е лицето на евроатлантизма? Много труден въпрос. Аз не го виждам, не знам, че... Да. Труден въпрос не задавате и много дълга тема. За съжаление, да. В момента, в който корупцията и евроатлантизма станат синоними, за съжаление, аз не мога да ви гарантирам, че я ще остана на тези позиции, въпреки че имам украинското знаме ми е на раницата там и стои от много време. Това е в рамките на шегата, разбира се. Според мен това, което се вижда в момента под формата на новата сглобка, която не винаги има много приятен вид, е директен резултат от санкциите по Магнитски от 2021 най-вече и от 2022 и най-вече от отказа, който не знам защо не се публикува по медиите много, но преди година има отказ първи и според мен няма да остане първи, отказ на молбата на Делян Пеевски да бъде изваден от списък. Т.е. решението от 2021 той е обжалвал и през декември 2022 той е изваден. Значи някъде там започва да се прераждат някои хора в рамките на буквално седмици и месеци. И в момента виждаме директния ефект от въпросните санкции по Магнитски, изключително дисциплиниращи. Очевидно имат много сериозен ефект на включването в такива санкции. За съжаление не върху българските институции, които да ги разследват, а по-скоро върху определено целенасочено поведение, което да би го нарекал подмазване, ако не беше прекалено просто като обяснение, но в общи линии, ако трябва да го определя с една дума, е това. Аз лично не мисля, че това би впечатлило много институциите, които са взели въпросните решения. Но ефекта, ако ме питате за причините за сегашното променено поведение по въпросите на съдебна реформа, антикорупционни комисии, на първо място са санкциите по Магнитски, тъй като те нарушиха основния комфорт на българските политици и управляващите, че те са недосегаеми, че те могат да разчитат на формално независимите институции и съдебна система. И на медиен комфорт също. Стана дума няколко пъти споменахте институциите и е много ясно, че това е всъщност вашата работа да обявите и да поискате реакция от институциите, които определено са болни, даже не знам каква степен инвалидност имат в България. Но два пъти споменахте и гражданското общество, граждански активизъм. Има директна връзка с политическата среда в България. Може би значката, която носи, също обяснява моят въпрос. Но какво е... Това е Гоец, не? Да, това е Гоец, да. Това е мое лично мнение, че гражданското общество трябва по някакъв начин да се събуди в България. То вече до определена степен се е събудило. Но това взаимно влияние с политиката също е много важен елемент. И се питах по какъв начин вие виждате ролята на вашата организация спрямо общественото мнение, граждански активизъм, което според мен е особено важен въпрос в страна, в която живее такъв волен популизъм. Сега ще се върна отново няколко години назад, но когато трябваше да събираме подкрепа за идеята, тогава стана ясно, че и това беше един от основните аргументи, че ние трябва да в условията на сериозна инфлация, обезценяване на журналистическите разследвания, които, както казва тогавашния главен прокурор, те се замерят там двама регати, ще се повторят. Аз откъде да знам кой регата на не. Тогава много е важно да има авторитет, който да каже, ето това
това е... Аз откъде да знам кой е гатен мене. Тогава много е важно да има авторитет, който да каже, ето това е много важен казус. Ние заставаме зад него, защото 1, 2, 3 под формата на документ, който да бъде изпратен до съответните институции. И всъщност въпросният подход се оказа за нас като гражданска организация работещ. Тоест, когато започнем един казус, да го осветяваме и да достигаме до възможно най-широка аудитория, включително и влиятелната, малка, но влиятелна външна аудитория, защото се оказа, че в Брюксел никой не гледа видео на български. Ето сега ви давам един пример за гражданска инициатива, която е важна и се оказа, че е много важно, колкото и да е просто. Но в момента, в който институцията, Европейската комисия, получи един документ, написан на английски, те трябва да го прочетат. Като го прочетат, то си влиза в съответните, ако решат да го използват, то си влиза. Ето вижте формата колко е важна, само че някой трябва да го направи. Преди време, като започна, не помня кой от казусите беше, но от едно посолство ни звъннаха и ми казаха, няма ли да напишете кейс бриф за това, което става в момента? Тоест някой искаше да му свършим работата и да му сменим. Няма лошо, но много е важно не само да се повдигат теми, не само да ги излъчваме с извинение по Фейсбук, но и да следваме институционалните рамки и да знаем начина, по който работят институциите. Отново да кажа, и 2 милиона вюта да има видеото във Фейсбук, няма никакъв смисъл от него, ако няма въпросния документ, по който дали ще бъде юридически анализ, дали ще бъде под формата на кейс бриф, по някакъв начин да стигне до тези институции. А това иска ресурс, не говорим само за един превод от български на английски, но за да бъде устойчив модела, трябва да има организация и екип, който да го направи. На времето през 2014 имаше огромен ентусиазъм и тогава част от тази протестна енергия се трансформира. Аз видях и от двете страни колко може да бъде направено от една гражданска организация. От една страна може да има страхотни усилия с огромен ефект, от друга страна някой беше казал, какво беше, скръп и ядост до 40 дни. И същото се отнасяше и за протестната енергия. Накрая се оказа, че има започнати дела, няма кой да дойде да ни защитава в съда, ние имаме насрочено дело. Това са реалностите в живота. Ние това, което сме направили като модел, да се опитаме да създадем устойчива институция, която може, не е решението на всичко, но задаваме някакъв модел, по който да се работи. Имаме нашите успехи и със сигурност имаме много за какво да бъдем критикувани. Това не е ясно. Не беше целта на въпроса. Не, аз си го казвам директно. Преслав. Да, аз, понеже казах, говорите за гражданския контрол над институциите, понеже сме в Брюксел, градът на институциите и понеже ние също имаме такъв принос, както и Ива каза, за различни подтикване на институциите да вършат, да действат, да работят. И знаем ние колко сме разочаровани от липсата на активност от европейските институции, например, ако сравним механизма за проверка и сътрудничество с Магнитски и ефектите, които двата института имат върху българската политика. Та идеята ми е от българска гледна точка, от някой, който живее и се занимава активно с това в България, в неправителствения сектор, как изглеждат тези институции, които са допреди няколко години, както вие казахте, имахме много повече очаквания към тях, как изглеждат към днешна дата? Много бавни, неефективни и политически зависими. Супер!
Аз мога и по-дълго, но мисля, че... Аз имам един въпрос, тъй като сега си говорихме основно за осветляване и борба в някаква степен с корупцията на ниво институции. Но корупцията, аз като се пребера в България, виждам, че тя е пропила до ниво всеки ежедневен човек на улицата, обикновен човек, съседа, няма значение. За хората в България корупцията е част от статуквото, тя е нормализирана, тя е почти част от идентичността, която вече е създадена. И разбирам, че това са начините, които описвате за борбата с корупцията на ниво институция, но какви предложения може би имате за борба с корупцията на ниво индивид, на човек към човек? Какво може да направим ние също така, тъй като ние не сме част от влиятелни организации, да кажем, за да повлияваме на борбата с корупцията от bottom-up, а не top-down? Сега, много интересен въпрос, благодаря. Според мен в момента е много лошо време да си дребна корумпирана риба в България. Защото всеки иска да хване такава, да я изпържи и да я покаже на всички видове телевизии и на чужденците включително. Така че и това всичко е за да бъдат нахранени публиката. Това е, което може да го наречем такова хомеопатично усещане за справедливост. За да прикрием липсата на действия по най-високите етажи, хващаме там горския, който позволил изсичането на гората или някой митничар нещастен и той бива буквално изпържен за това, за да може да го показват. Особено пък ако има и някаква политическа зависимост, още по-добре. Ако пък и той нещо не е направил както трябва, да не давам такива примери сега, и той ако е объркал нещо, още по-добре. Ако като случая с Нексо хем е мъглява история, хем са давали едни пари на политически партии, още по-добре. Всичко това е идеалният случай е този, който е 2 в 1. Или пред чужденците правим някоя червена точка, или пред публиката, за да всичко това цели да се замаже общественото внимание от липсата на неефективност. Точно това, което ви казах, основното правило. Много шум, арестите са шумни поставки, като в Апартамент Гейт, които да замажат това, че след това не се случва нищо. Абсолютно нищо. И всъщност никой не разбра как стават нещата. Давам ви един пример и не се притеснявам да го дам, защото беше с документи. Когато започна голямото подаване на оставки по Апартамент, абсолютно идентичен случай беше. Цецка Цачева, буквално на седна улица, беше на Вежди Рашидов в апартаментите. Една и съща цена, 1/5 от пазарната цена. Просто някой реши да запази Вежди Рашидов, някой кой, ясно кой началника. Този остава, този да се подава оставката. Точка. Всичко това отново продължи в подобния наш добре познат ред. Много шум, ние оставаме с това хомеопатично усещане за някаква справедливост, но накрая никой не отива никой не си понася последствията. Обяснението за това е точно, никой не иска, от моя скромен опит, мога да ви кажа, че няма нищо по-лошо от човек, който няма какво да губи. Обикновено най-добрите свидетели за корупцията не са тези, които са невинни, защото няма такива, а тези, които са загубили всичко. Ако един човек загуби всякакви шансове да влезе отново в политиката и в обществения живот, той, ако го унищожиш изцяло като политически капитал, като авторитет, той вече няма какво да губи. И тази умерка политическа продължава да работи, т.е. айде сега, ние тук ще те оправим, пък ти си трай. Пък може да се върнеш някой ден пак. И мога да дам няколко примера на политици, които бяха изчистени и после се върнаха пак. Особено по-младите. Спомнете си за знаковите дела, които бяха, включително и споменали в началото министъра, който в камионетката го откараха от кабинета му в бронираната кола. Не беше полиция,
охраната на съдебната власт и той в момента отново е в публичния живот. Менодил? Да, той в момента отново в публичния живот. Така не разбрахме защо беше целият шум тогава. И това е едно от делата, именно за това е много важно да се прави въпросни комисии и да им кажете на хората и да ги питате, какво стана с това дело? Какво стана с това? И така става ясно, че Христо Бисеров е оправдан, че този е оправдан. Звънят ни журналисти и казват, много ви благодаря. Аз все ще се обаждам да питам какво стана с това дело, но така. Както и да. Защо какво стана с усилите в бюджета? Това може би на вечерята. Не е важно какво е станало с 7-те бюджета. И още един въпрос. В момента основният виновен ще се окаже липсващия в стаята. Това е ясно. Има дела, но не съм оптимист от това, което чувам отвътре. Не съм оптимист за съжаление, отново ще бъде изпуснат един огромен шанс да се прочисти съдебната система. Делата за какво? Отново, да. Защото там имаше участие на действащи магистрати. Да, участие на действащи магистрати. И в момента делата са срещу? Срещу Еврота, разбира се, т.е. бившият шеф на столичното следствие Петро Петров. Срещу съпругата му има повдигнати. Отделно има цяла серия от дела между спорещите страни в историята с 8-те бюджета. Но аз знам повече, отколкото мога да кажа, от което мога да ви кажа моят обобщен извод, че не съм оптимист. Не съм оптимист просто. Окей, Иво? Понеже много се натегна обстановката с български проблеми в центъра на Брюксел. Иво носи значка, аз нося знамето на Украйна. Вашата така да кажа, преценка за ситуацията в Източния фронт. Има ли корупция? Корупция има. Има ли надежда? Но в същото време това, което виждам, сега първо да кажа аз, моя ъгъл, какъв е, няма да се правя на военен експерт, какъвто не съм. Това, че съм държал определен период автомат Калашников, не ме прави военен експерт. Това, което мога да кажа, че съм проучил и вече имам насъбран опит като част от такава международна група, която е специализирана в спазването, съответно не спазването на санкциите, точно в механизмите работят ли санкциите или не. И след това ще кажа и за корупцията в Украйна, това, което съм научил от това, което си говорим с неправителствени организации. Санкциите не работят. Санкциите върху организации не работят. Защото първо аналитичните възможности на хората, които се занимават с прилагането на санкциите, са много ограничени. Някъде са малко като хора. В едно от изследванията, които предстои да бъдат публикувани, направихме разследване на основните производители на артилерия т.е. муниции за артилерия, танкове и системи за залпов огън, което е най-големият проблем на Украйна, защото 70% от загубите им са от тях. И благодарение на лейкове на данни и такива други източници, успяхме да намерим информация за техните директни доставчици, т.е. директните контрактори на Руското министерство на отбраната и техните директни доставчици. От списъка само на първите 5, от 330 такива фирми, 240 не са санкционирани от нито една юрисдикция, нито Европейски съюз, нито САЩ, нито Обединено кралство. Това са 2/3 от
от фирмите, които или доставят директно на Министерството на отбраната, или са директни доставчици на тези, които имат договорите с тях. Фирми, които претендират за някаква абсолютно цивилна дейност, си доставят, насят си машини, западно оборудване, претендират, че са в гражданския сектор, в същото време за Русия. Да, за Русия. Така че това, което работи обаче, е механизма на ниво физически лица. И там не просто се вижда как работи, да нас достига информация за всякакви форми на натиск, да бъдат извадени хора от списъка с физическите лица в Щатите и в Европейския съюз. Нали знаете, кои били двете най-големи мечти на Руснака? Да унищожим Америка и да спечелим зелена карта. Това са двете най-важни неща. На практика това, което виждаме, е, че няма никакъв проблем да се регистрира нова фирма на същия адрес и да започне да се внася. Но има ли санкции срещу физическо лице, да не видиш никога повече Ница, Монте Карло, Южна Франция? Това е голямо наказание. Използват се всякакви механизми на натиск, обещания включително, формални, неформални, за да се излязат, ако не всички, поне членовете на семейството на главните замесени лица. Така че аз от този ъгъл участвам в това, на военен експерт няма да се правя. За корупцията в Украйна попитахте. Впечатлението ми от това, което съм видял там и съм се говорил с неправителствени организации, е, че в момента войната поставя корупцията като по един много особен начин, който това в момента е военно престъпление. Тоест, докато умират хора на фронта, някой да се облагодетелства от това, вече това не е просто кражба на публичен ресурс, това е вече предателство. И това увеличаване на публичната непоносимост към корупцията, ако успеят да го запазят и да го използват по един продуктивен начин и за бъдеще, виждам един такъв уникален шанс. Тук има между другото, България има една изключително позитивна роля изобщо в разширяването на Европейския съюз, и това е че заради България механизмите на контрол за върховенството на закона са под много по-сериозен мониторинг, защото ние бяхме негативният пример как не работят въпросните CDM и така нататък. Така че в момента... Когато има война, има надежда да се пребори корупция. Искам да кажа, че това е страничен ефект. В момента непоносимостта към корупцията там е на много по-високо ниво. Защото публичната непоносимост, когато умират хора, наистина е по-различна. Вече на чисто емоционално ниво те го приемат по различен начин. В момента там е момента да се дава, а не да се взима. Ако успеят да го запазят и в момента там се изграждат нови обществени съвети към институциите, към Министерството на отбраната, влизат обществени такива външни независими експерти, граждански организации, активисти, дори блогъри, които се занимават с борба с корупцията, влизат в едни обществени съвети към Министерството на отбраната. Тоест, ако мога да го развия, има ли надежда, че Украйна ще бъде един пример за борба с корупция? Ако успеят да го запазят и ако бъдат подпомогнати от външните донори, които директно да свържат и да обвържат. Ако успеят да обвържат върховенството на закона по много по-ефективен начин с помощта за възстановяване, която вече идва, да се надяваме, че ще продължава да ходи, тогава има шанс. Да? Според мен има шанс. Аз виждам, като отида там, виждам изключително страхотни млади хора, ентусиазирани, с изключително висок дух, вече привикнали по някакъв с ненормалността на обстановката, но запазили изключително висок дух и оптимизъм. И нека си успявам да остана оптимист. Дано не виждам само една витринка и
и ситуацията да е много по-различна, но от това, което виждам, само по-скоро оптимист. Сега питам, защото когато беше нали, пуснато членство, бъдещото членство на Украина, те казаха, независимо от войната, ние продължаваме да развиваме институциите си. Точно този, как да го нарека, този оптимизъм, това нещо, за да искаш да се развиеш по време на война, е нещо уникално за мен. Да. Аз понеже чух 5 пъти думата оптимизъм, който мисля, че няма да имаме друг шанс. Мисля да приключим официалната среща и Фейсбук предаването и да се преместим в неофициалната част. Да. Понеже